Благородно. Близките на 52-годишна жена дариха органите й, 3 души получиха шанс да живеят. 3 души получиха шанс за нов живот, след като близките на 52-годишна жена взеха благородното решение да дарят нейните органи. Донорската ситуация бе реализирана от екип на Пирогов. В резултат на това 54-годишна жена получи шанс за живот, след като екип на Военно-медицинска академия, ВМА, извърши 4-та чернодробна трансплантация за тази година. От болницата съобщиха, че операцията е продължила близо 6 часа. В момента пациентката е в стабилизирано състояние. В Александровска болница медицински екип от клиниката по урология трансплантира бъбреци на 2 жени на 39 години и на 45 години. Те са били с хронична бъбречна недостатъчност, избрани с най-голям процент органна съвместимост с донора от общо 6 поканени за оценка от листата на чакащи. Ако искате да виждате още новини, последвайте стадото.com.